Жените са най-добрите шивачи. Зашиват разбитите си сърца, илюзии или мечти. Внимателно следят всеки бот и се уверяват, че тегелът е здрав и държи. Режат излишното. Душата на жената шивач е възглавничка, набодена с кръфици. Вътрешно са пълни с кръпки, а външно са блестящи модни дизайнери. Тези жени са студени, но малцина знаят колко пожара преживява душата им, докато се превърнат в ледена пепел. Казват, че такива жени са високомерни, жестоки и недоверчиви. Но никой няма представа колко висока цена са платили за добротата, любовта и нежността си. Казват, че са егоистични шивачи. Не са. Просто този път са избрали да зашиват собствените си рани. Мъжка болка, профилът, който докосва всяко едно сърце и спира дъхът ви.